Здравейте! Сега ще започнем събитието за ефективно използване на изкуствен интелект и по-специално работата с текст с изкуствен интелект. Първо бих искал да се представя. Аз съм Живко Чубанов и съм програмист и предприемач, като държа да представя и двете организации, които са се заели с това събитие. На първо място нашите домакини от читалище Мечталище, което е едно съвсем ново читалище, учредено миналата година, което си поставя за цел да модернизира концепцията за това какво е читалище и да представя актуални и съответно дигитални модерни теми на своята аудитория. Втората организация е Клуб Смисъл, който съществува вече повече от 10 години и аз съм член на Клуб Смисъл и ние се занимаваме с провеждане на дискусии, в които целта е да достигнем до истината и да намерим някакъв смисъл зад казаното, а не да пропагандираме или да повтаряме това, което се случва по медиите. Така че, мисля, че можем да започваме вече с самата презентация. Първо да ви попитам колко от вас се чувстват напълно начинаещи в областта на изкуствения интелект. Добре. Колко от вас ползват изкуствения интелект като заместител на Google? Добре. Така, колко от вас ползват изкуствен интелект за работа или за обработка на текст или за писане на някакви текстове? Добре. Значи, хем сте напреднали, хем сте начинаещи, ще изясним в процеса на събитието. Така, лекцията и презентацията като видео, като текст, абсолютно всички материали ще ги кача в интернет, така че няма да има необходимост да си водите записки, но ако желаете, можете да го правите. В момента е частта, която ще е като лекция и тя ще включва и дискусия в себе си. Бих искал да не ги отделям лекцията от дискусията, а вие постоянно да ме прекъсвате, да задавате въпроси, да коментирате и да обсъждаме в процеса на слайдовете съвсем по естествен път тематиката. Като след това ще преминем към практикум, тогава ще си извадите лаптопите, който си носи и тогава ще спрем видеозаписа. Така, първата теза, която искам да защитя, е, че не е очевидно кога изкуственият интелект ще ни свърши работа. За разлика от компютрите и калкулаторите, които са детерминистични, т.е. можем да предвидим, като натиснем съответния клавиш или съответната команда, какво ще се случи, при изкуствения интелект той работи като човешкия мозък и като един ваш нов колега, който вие като му зададете задача, нямате никаква представа той колко добре ще се справи с тази задача. И съответно за различните хора изкуственият интелект е полезен за различни задачи. Например, ако вие сте човек на точните науки, примерно инженер, и трябва да напишете покана за рожден ден или за някакво събитие, което организирате, на вас изкуственият интелект би могъл да ви помогне, като ви направи поканата и на това ще ви е много удобно и полезно, защото на вас ви е трудно да пишете по подходящ начин и стилистика текст. Докато за един журналист за тази задача изкуственият интелект само ще го забави, няма да му свърши особено полезна работа, защото той се справя много по-добре като в писането на текстове и покани. И съответно обратното също е вярно. За журналиста, ако той трябва да си автоматизира работата с файлове и му трябва да му се направи някаква програма мъничка, която да речем да преименува всичките файлове в папката по определен шаблон, той може да постави това като задача на изкуствения интелект и програмката да си я стартира и така да си оптимизира дейността. И би бил журналиста много доволен. Обаче програмиста, той ще се седне, ще напише една команда и ще се напише командата много по-бързо, отколкото изкуственият интелект
ще му я направи и за него в тази задача изкуственият интелект няма да му е полезна. Така, освен това, различните модели на изкуствения интелект имат различни знания и умения. В интерес на истината, в последните месеци най-добрите модели започнаха много да си приличат. Така че няма голямо значение дали ще ползвате модела на Google Gemini или моделите на OpenAI и ChatGPT или на Anthropic Claude. Те горе-долу вършат една и съща работа, но пък се появиха различни разновидности на моделите. Основната е мислещи модели, които които вие чакате те да ви отговорят от порядъка примерно от 1-2 минути, може и до 20 минути да работят. Други модели отговарят светкавично бързо, но не са пък толкова умни, колкото тези, които мислят. И съответно различните модели имат различни знания и умения. Така, освен това, различната формулировка на заявката, която вие подавате към изкуствения интелект, също води до различен резултат. Зависи как ще подходите, колко контекст ще дадете. По-нататък ще изясним как точно е най-добре да се пишат заявки. Резултата зависи и от това. И в крайна сметка, изводите, които можем да си направим от цялата тази непредсказуемост, са следните. Провалите на изкуствения интелект не означават, че е безполезен. Много хора, когато пробват изкуствения интелект и видят, че не се получи, пробват втори път по друг начин, пак не се получи, пробват за друга задача, пак не им се получи и казват, това е прехвалено, на мен няма да ми върши работа и се отказват. И аз просто искам вие да не попадате в този капан, защото с 3 опита за една толкова комплексна технология, аз бих я приравнил към това да имате един нов колега, ако му зададете 3 различни задачи и той не се справи с тях, това не значи, че този колега няма да е полезен за други задачи, за които дори не сте се сетили какви биха могли да бъдат. Така, освен това, почти всеки месец излизат нови възможности за изкуствения интелект. Ако направим аналогия с този пример с колегата, представете си на всеки 2 месеца идва нов колега, който е малко повече квалифициран от предишния, примерно минал е някакво допълнително обучение или направо си е далеч по-добър от предишното поколение модели за изкуствен интелект. Новостите, които са в тази сфера, са доста повече от моите лични възможности да ги приложа. Случвало ми се в деня, в който за първи път пробвам някаква нова технология, нов инструмент, нов модел и буквално на следващия ден излиза още по-нов, който аз трябва да го пробвам и него. Има такива периоди, в които на седмица излизат по няколко нови модела и горе-долу по един на месец, мисля, че излиза, така че ситуацията е изключително динамична и съответно аз, за да съм в течение на всичко това, следя няколко YouTube канала и тази класация. Тук съм предложил за вас 2 източника, които считам за най-полезни, най-качествени. Първото е LM Arena, която е една класация на моделите на изкуствен интелект, която се оценява от хора, посетители на класацията. Тоест, вие като посетител пишете една заявка към изкуствен интелект и виждате на екрана 2 отговора. И гледате единия отговор, гледате другия и казвате, този ми харесва повече. И едва след това виждате, че единия отговор е написан от Claude, а другия отговор е написан от Gemini. И по този начин вие давате гласа си, да речем, за Gemini и така се образува класацията. Хиляди хора участват непрекъснато. Тя е доста динамична и се счита, че е едно от най-точните измерители на това, кой модел е по-добър от другите в различни направления. Така, имам предвид, за различните направления има отделни класации. Този YouTube канал доста задълбочено описва различните модели и нововъведения в изкуствения интелект. Така. Другото, което бих искал да ви убедя, е, че плащането за изкуствен интелект се струва. Няма да плащате на мен, аз не печеля от това, но аз си плащам абонамент от
$16 на месец за един инструмент, който включва в себе си множество модели на изкуствен интелект. За мен това си струва и считам, че за някой от вас, може би не за всички, ще се струва и за вас, защото плащането от този порядък спрямо спестения труд и време за мен като програмист е изключително голяма разликата. За един програмист знаете какви са месечните им заплати, може да ги изчислите на час колко са, а тук на месец давате $15-20 и получавате нисък клас, разбира се, програмист, но все пак на тази цена абсолютно се струва. Така. Освен това се струват и усилията да изучим и да приложим изкуствения интелект. Не става въпрос само за тази лекция и този практикум. Трябва периодично и бих казал ежедневно да се занимавате с изкуствен интелект, за да се развивате бавно и постепенно и да следвате динамичния темп на развитие на технологиите, за да не изостанете от него. Втората теза. Най-трудното, свързано с работата с изкуствен интелект, не е някаква техническа сложност, ами това са навиците да ползваме изкуствения интелект, включително и за мен това беше най-трудното. Моят опит и наблюденията ми върху други хора показват същото нещо, че хората, които по някаква причина са мотивирани да го ползват регулярно, успяват да намерят начин да го приложат и той да им бъде много полезен. А хората, които изгубят навика да го ползват или въобще не са се заинтересували да опитат дори, те са тези, които се провалят. Това е доста трудно, изисква радикална промяна на работните навици и е тежък и бавен процес. И тук по-конкретно в следващия слайд ще дам няколко примера. Например, трябва да забравим за навика си да ползваме Google, ами да ползваме Perplexity търсачката, която използва изкуствен интелект. Трябва да спрем да пишем на клавиатура, вместо това трябва да ползваме гласово писане. Трябва да свикнем, че ние няма да сме тези, които ще работят с текста, а ние ще пишем шаблони и заявки и разяснения на изкуствения интелект, за да може той да се научи да работи с текста, а ние само да му задаваме задачите. Също от роля на изпълнител, който върши работата по текста, ние минаваме в роля на менеджер, който измисля как да подходи спрямо изкуствения интелект и спрямо себе си като подизпълнител, така че максимално ефективно да бъде вършена работата в дългосрочен план и също роля на учител, така че по най-добрия начин да обясним на изкуствения интелект как да си върши качествено работата. И разбира се, има много други примери за промени в работния процес, които трябва да се направят, за да можем да преминем на режим работа с изкуствен интелект. И те не са лесни, защото аз примерно съм работил 10 години по един начин като програмист и сега начинът ми на работа е тотално различен и това е страхотно излизане от зоната за комфорт. Така, и минаваме към следващата секция – техники и инструменти. Първата техника е умението да изберем правилния модел за задачата, която искаме да му зададем. За почти всичко в момента най-добрият модел е Gemini 2.5 Pro. Тук имам предвид по-скоро за малко по-сложните задачи. Значи за по-простички задачи OpenAI с техния ChatGPT, те се хвалят като компанията, която се стреми да бъде максимално на човешки език. Тоест OpenAI ще ви отговори по-близо до начина, по който един човек би ви отговорил, ще ви отговори по-кратичко, но за сметка на това класациите показват, че Gemini Pro версията е по-умна. Така че за по-сложни задачи може да ползвате нея. И тук защо съм посочил два сайта. Първия, основният Gemini Google.com е за масовата публика и той има някои инструменти, които ги няма във втория линк.
AI Studio по принцип е предназначен за програмисти, които ще използват изкуствения интелект, за да го вградят в софтуера, който правят, но на практика може да се ползва и от всеки, като плюса е, че лимитите за безплатно ползване са много по-големи в AI Studio Google.com, отколкото в Gemini. Така че ако достигнете лимита на първия линк, преминавате просто към втория и пак продължавате да си го ползвате безплатно. Някои ключови примери за където наистина Gemini 2.5 Pro блести на фона на останалите модели за проучване на голям обем информация в интернет, така наречения Deep Research. Когато примерно на вас ви трябва да напишете цял доклад или статия или нещо по-задълбочено по дадена тема, ползвайте този инструмент към модела Gemini 2.5 Pro. За въпроси по текста на няколко книги. Имам предвид, имате ги книгите, да речем, на PDF или някаква огромна документация и може да я качите като контекст към заявката, която давате на изкуствения интелект и Gemini да ви отговаря на въпроси по всичките тези книги едновременно, което е невъзможно или с по-ниско качество в другите модели на изкуствен интелект. И също нещо, което мен много ме впечатли, е, че е подходящо за резюмиране на видео с дължина от 1-2 часа. Примерно тази лекция, като я заснемем, качвате я в Gemini и задавате въпроси, като Gemini ще ви отговаря не само по текста, който аз говоря, все едно по субтитрите, ами той вижда и самото видео и чува и самото аудио. Така че има пълната картинка за видеото и може да ви го резюмира, може да отговаря и на въпроси, свързани с съдържанието на видеото. Така, за генериране и редакция на картинки с текст на кирилица, съвсем скоро, от няколко месеца, стана възможно да се генерират картинки с текст на кирилица в тях, почти без грешка, в смисъл допускат се печатни грешки, преди бяха значително повече, до степен в която не беше практично да се прави, но в момента примерно или е без грешки, или има една грешка, да речем, на всеки, да речем, 10 думи. И най-добрите в това са GPT-4o модела и Gemini 2.5 Pro. Включително и в безплатната си версия те генерират картинки. Разбира се, имате някакво ограничение колко картинки на ден може да генерирате. За фронт-енд и дизайн на веб страници може да ползвате новия модел, излязъл преди няколко седмици, V0 на Vercel и GPT 4.1. Доколкото знам, също и Claude 4, новата версия, също много добре се справя с дизайн, но всичките тези трите имайте предвид, че са много добри на фона на предишните поколения изкуствен интелект. Все още в сравнение с един дизайнер те са много далеч и не бих казал, че е практично да се ползват. Аз съм пробвал и не ми е било полезно, но технологията се развива. За музика Suno AI, казвате в какъв стил искате да е музиката, с какви инструменти, давате текст на песента или го карате то да си измисли текста, само му задавате тема и то ви прави музика във всички възможни стилове. За кратки видеа Kling 2.0 и Google VO3. За тези от вас, които бяха по-раничко тук, бях пуснал да се прожектира едно видео, което беше серия от видеа, правени с Google VO3, които са озвучени и заснети с изкуствен интелект. В смисъл, те не са заснемани с камера, просто ги е генерирал изкуствения интелект. Така, за създаване на виртуален двойник, това не съм го пробвал, но винаги ми е било много впечатляващо и интересно. Виждал съм на практика какво се случва. Най-доброто мисля, че е HeyGen. И те имат безплатно, потребителите имат право на един такъв двойник да си направят по снимки или по кратко видео, което качват. И примерно аз ако реша да си направя такъв двойник, бих могъл да му дам текста на лекцията
и то да ми направи видео, в която моята глава изговаря цялата тази лекция. Но аз лично не съм го пробвал, пак да кажа. За гласови разговори най-доброто е ChatGPT Voice Mode и Gemini 2.5 Pro, което вече е вградено в Android телефоните. Може да си го включите с Hey Google съпуск. Така, за мозъчни атаки или брейнсторминг най-добро е All4 Mini. Защо е най-добро? Защото е едновременно достатъчно умно и отговаря достатъчно бързо, така че да ви тече по-гладко мисълта, а не да чакате да измисли отговор изкуствения интелект. За работа с български език съм забелязал, че с правопис, пунктуация, стилистика най-добре се справя Claude 4 Sonnet и вече на второ място Gemini, и също имаме един български модел, който се прави, мисля, че Станиславя Insight, да, от Insight организацията, която е и към Софийския университет, мисля, че се сътрудничат. Да, в партньорство с Софийския университет. Да, като предимствата на BGGPT, че той е трениран с данни, които са специфични за България и които не са достъпни в интернет, така че другите модели да имат достъп до тях. И за някаква по-дълбока специфика българска е доста адекватен. За програмиране Claude 4 Sonnet в момента е най-добрия. И преминаваме към техниките за писане на заявки. Първата техника и може би една от най-важните е да давате примери. Най-добре е да давате примери за отлично изпълнена сходна заявка, сходна задача. Може да дадете един пример или ако смятате, че е по-сложно или че има някакви вариации, които е хубаво да се уловят, дайте 2 примера, 3 примера, колкото прецените. Може да давате и негативни примери, как не трябва да се върши, но в повечето случаи е по-добре, в повечето случаи позитивните примери са достатъчни. Искам да кажа. Така, да използвате разделители. Значи първият разделител е, на английски се казва backtick, на клавиатурата се намира тук до клавиша 1. Е това най-в края. Копчето на фонетичната клавиатура за български, това е Ч. На английски, като премините и го натиснете това копче, ще получите този бектик и правите 3 бектикчета, нов ред, цитирате нещо и завършвате пак с нов ред, 3 бектикчета и нов ред. И по този начин, примерно, заграждате пример, който давате. Пишете отгоре пример 2 точки, ограждате примера с тези тикчета или давате някакъв допълнителен контекст, да речем документация на проекта. Заграждате документацията с тези бектикчета. Или някакъв друг контекст, който е хубаво да прикачите към задачата, за да го отделите от заданието, от инструкциите, които давате на изкуствения интелект, е много добре да го отделите с тези бектикчета. А ако става въпрос за кратък цитат, който е от порядъка на няколко думи, просто в рамките на текста с по едно бектикче може да го цитирате, както е показано на втория пример. И следващия начин за цитиране, който е малко по-сложен, е с XML тагове. XML таговете са това, което виждате в Bold, Good Example. Синтаксиса е ето този. Накрая, в началото се започва примерно с Good Example и след това се завършва с Good Example с тази наклонена черта. И всичко, което е оградено по средата, все едно е вашия добър пример. След това лошия пример го ограждате с тага Bad Example, като тези тагове вие си ги измисляте как да ги кръстите. Идеята е да именувате различните сегменти в заявката си. При бектикчетата нямате възможност да именувате различните сегменти или може да го правите отгоре като заглавие на сегмента. Може и така. Но препоръчания начин е с тагове. Следващата техника е предварително да си помислите в какъв формат ще ви е най-удобно да получите отговора на задачата от изкуствения интелект.
Примерно, ако отговорът е свързан с някаква екселска таблица или с някакви данни, най-добре е да го поискате в CSV формат. Това са едни файлове, които много лесно се отварят и през Google Sheets и през Excel. Също може да искате изкуственият интелект да ви цитира някакви източници, на база на които базира своите твърдения. Сега това не винаги работи, но е хубаво да се опитат, така че да ви улесни в проверката на това дали изкуственият интелект не ви баламосва, дали ни халюцинира. Термина, който се използва масово, е халюцинация, т.е. изкуственият интелект си измисля някакви неща, които не са верни, но той твърди, че са верни и ги казва с висока степен на увереност. Друго, което може да поискате, е да ви отговори в рамките на един абзац или в рамките на 3 абзаца, да ви направи таблица, да ви направи списък, да ви направи като графика, като диаграма, да ви отговори само с една дума, да ви отговори с число, да ви постави в главни букви всички думи, които е променял по текста, за да можете бързо и лесно да видите какво е било променено по текста и след това да ви напише променения текст вече с правилната пунктуация, за да можете лесно да го копирате и да си го поставите където ви трябва. Следващата техника е да бъдете максимално конкретни, да бъдете точни, структурирани, ясни, точно както на един нов служител, за да му обясните правилно заданието, по същия начин и на изкуствения интелект трябва да му го обясните. Трябва да подбирате подходяща сложност за задачата. Ако задачата ви е твърде сложна, най-добре е да я разбиете на части, което може да стане по два начина. Чрез подзадачи, които да се изпълняват последователно, или като първо го накарате да напише план за изпълнение на сложната задача. Вие редактирате този план за грешките, които изкуственият интелект е допуснал и след това редактирания план му давате да му изпълни първия етап от плана. Обратният случай, когато имате няколко на брой твърде лесни задачи, можете да ги комбинирате в една. Например, имате един зле написан текст и вместо първата ви заявка да е оправи правописните грешки, вие може да я комбинирате с втората и третата, като му кажете оправи правописните грешки, стилистиката и го напиши по-формално. Аз, понеже имам опит, знам, че изкуственият интелект ще се справи с трите задачи наведнъж без проблем и няма нужда да се разбиват на части. Това ще ви спести време. Как да се предпазим от тези халюцинации, които споменах? Отново да напомня, един от малкото термини, които са в областта на изкуствения интелект. Халюцинация означава, че изкуственият интелект си измисля, все едно лъже, обаче го прави с висока степен на увереност и е убеден в правотата си и на вас ви е трудно да различите кога ви баламосва и кога казва самата истина. И единият начин е, вместо да накарате изкуствения интелект чрез своята невронна мрежа, все едно чрез мозъка си, да ви даде директно резултата и по този начин вие да разчитате, че той го е сметнал правилно, примерно, или че не е пропуснал нещо. То по същия начин е и при хората. Ако забраните на някой да ползва калкулатор или да ползва алгоритъма, чрез който се умножава, ами го карате така на око да ви даде отговора, неговия мозък, неговата невронна мрежа ще ви даде правдоподобен отговор, който най-вероятно няма да е верен, ще има някъде грешка. И винаги е по-добре да се ползват инструменти от хората, като калкулатори, като точни алгоритми или като чек-листове, стъпка по стъпка да се мини през всичко, за да сте сигурни, че няма да пропуснете стъпка. По същия начин и при изкуствения интелект можете да го накарате, вместо да ви даде директно крайния резултат, който да му звучи правдоподобно, но да не е съвсем верен, карате го да ви направи компютърна програма или формула или някаква команда, която да ви изчисли крайния резултат с някакъв детерминистичен алгоритъм, т.е. с някакъв инструмент, като компютър, например. И по този начин вие проверявате дали програмата е вярна или давате на друг
модел на изкуствен интелект да провери за грешки програмата и ако сте достатъчно уверени, че формулата или програмата е вярна, най-вероятно и резултата ще бъде верен. И на другия начин, за случаите, когато не става въпрос за някакви изчисления или точни алгоритмични операции, можете да накарате изкуствения интелект да търси цитати и да ви отговаря чрез цитати. Примерно задавате му закона за еди какво си, като контекст. И му казвате, цитирай ме от закона онези части, които са релевантни на този въпрос. И той ви дава цитати. Вие всеки един цитат, маркирате го, copy, find и проверявате дали този цитат е истински или е измислен. Но това става бързичко, нали, с find да си го намерите. И така много бързо верифицирате, че тези цитати са истински и на база тези цитати бързичко си отговаряте на въпроса. Докато ако просто му зададете въпроса и му дадете съответния закон, то може да си измисли някакви неща, които реално не ги пише в закона и тези измислените неща, вие трябва едва ли не да прочетете целия закон, за да разберете, че реално са измислени и че ги няма в закона. Така, следващата техника е да запълвате до около 50-60% от контекста на модела. Какво значи контекст на модела? Контекста първо се измерва в токени. Това е може би най-сложният термин, който ще говоря днес. Може да си го представите като корен на дума. Както имаме представки, наставки, корен, и един токен е все едно корена на думата и да речем представката, някои от тях ще бъдат също по един токен. Точната дефиниция, мисля, че това е най-малката семантично значеща единица в текста или в изображението или в аудиото. И чрез тези токени фактически изкуственият интелект мисли. И той, както ние имаме краткотрайна памет, оперативна памет, с която да работим, и примерно моя фокус в момента е върху презентацията и всичко по този слайд ми е заредено в главата. Но ако ме питате дали купих мляко вчера, аз трябва да си сменя контекста от презентацията с контекста от домашните ми задължения и едва тогава ще мога да ви отговоря на въпроса. И по същия начин и с изкуствения интелект, той има някакъв контекст, който вие една част от него му задавате в заявката си. Друга част идва, да речем, от историята на разговора. Ако си има няколко реплики в разговора, цялата история става част от контекста. И този контекст си има определен лимит. При Gemini Pro версията лимита е 1 милион токена, което, както ви казах в предишните слайдове, побира видеа от няколко часа, побира няколко книги и съответно за другите обаче модели контекста е 5 пъти по-малък и там трябва да бъдете по-внимателни. Има си инструменти, които следят колко контекст сте запълнили до момента, но достатъчно е вие самите да сте наясно с този проблем и да спазвате следните добри практики. Винаги, когато е удачно, да започвате нов разговор. Аз, например, в 90% от случаите започвам нов разговор, а не продължавам с предишния разговор. Един момент. Следващия добър подход е да редактирате първата си заявка, вместо да пишете втора след нея. Повечето от интерфейсите към моделите на изкуствения интелект имат опция за редакция и като получите отговор, който не ви удовлетворява и се сещате как може да си подобрите заявката, просто я редактирате. И последния начин е като подбирате контекста. Можете в началото така да качите целия закон, да речем, по който искате да ви отговори, обаче ако отговора не ви удовлетворява, е възможно причината да е, че законът е твърде дълъг и сте запълнили целия контекст на модела. Когато го запълните, той ви отговаря значително по-глупаво. Осезаемо, просто забелязва се, че ви отговаря по доста по-глупав начин. И за това просто филтрирате контекста, част от закона, примерно, може да му зададете като контекст. Така, и преминаваме към по-малко важните техники. Мисловна процедура.
вместо изкуствения интелект да ви отговаря на прима виста веднага първото нещо, което му дойде на ум, е хубаво да го провокирате да мисли стъпка по стъпка. В момента най-добрите модели са така наречените мислещи модели, които го имат заложено това да мислят стъпка по стъпка и затова трябва да ги изчакате няколко минути да помислят и едва след това ви дават отговора. Но за тези модели, които са по-бързи и техния отговор не ви удовлетворява като качество, може да повишите качеството, като в заявката си напишете изрични инструкции към изкуствения интелект да мисли стъпка по стъпка, последователно и непредубедено. Следващия начин е да му дадете да ви отговори не с решението на проблема, а с списък от възможни решения на проблема. И вече вие сте човека, който ще прецени кое от решенията ще е адекватно и така също можете да достигнете бързо до решението на вашия проблем. Също можете още по-сложно да го направите, да му зададете списък от изисквания, да го накарате да отговори, да даде някакво решение, което покрива тези изисквания, след това да си провери решението дали наистина отговаря на всички изисквания и където намери грешки, само да си го поправи. И всичко до това в една заявка да се случи. И последният начин е да го накарате първо да планира стъпка по стъпка как ще изпълни заданието и едва след това да пристъпи към изпълнението. Друга техника е да започнете заявката с примерно ти си експерт в сферата на инвестициите, чел си всички книги на Уорън Бъфет, отговори ми на този инвестиционен казус. И по този начин вие карате изкуствения интелект да се вживее в някаква роля, било то на професор, на експерт, на някаква известна личност или на човек, който има много книги написани по темата, които изкуственият интелект най-вероятно ги е чел, т.е. е бил трениран на информацията от тези книги и съответно по този начин неговото внимание се насочва в тази роля и в тези книги, към които вие го насочвате. И по този начин той ще ви отговори действително като професор, а няма да ви отговори като обикновен човек. Да? Има ли разлика в задаването на роля ти си експерт в нещо или аз съм експерт в нещо? Да. Въпросът беше дали има разлика в това да кажем аз съм експерт в нещо или ти си експерт в нещо. Разликата е, че целта на тази техника е да накараме изкуствения интелект той да бъде експерта и вживявайки се в тази роля, той да фокусира вниманието си върху онази част на неговото познание, която е експертната част. И примерно, ако му зададете някакъв базов въпрос, да речем, защо повечето риби имат люспи. И тогава той ще ви отговори като човек, който сте го хванали от улицата и сте го питали на този въпрос. Така най-базово, най-кратичко, няма да навлиза в много детайли. Защото се счита, че на базов въпрос се очаква базов отговор. Обаче ако му кажете, ти си експерт в акваторията на Черно море, повечето риби там имат люспи, чел си не знам си какви справочници, енциклопедии, така, вие като човек, който задава въпроса, ви трябва да сте наясно кои са книгите, учебниците и експертите в областта, в която му задавате въпроса. И по този начин вие му задавате въпроса все едно като студент към професор. И той влиза в ролята на професор и ви отговаря доста по-задълбочено и внимава много повече за научната точност на своите твърдения. И разбира се, не винаги ползвайте роли, защото ако ви трябва базовия отговор, нямате нужда да го карате да бъде експерт. Така, правете няколко различни опита, формулирайте си заявката по няколко различни начина, пуснете същата заявка към няколко модела на изкуствен интелект. Може да използвате принципа Wisdom of the Crowd или колективен разум. Пускате една и съща заявка или вариации на една и съща заявка към няколко изкуствени интелекта или към един и същ
и взимате средностатистическия резултат. Примерно, ако пуснете 3 заявки и в 2 от тях ви отговори с отговор 10, а в една с отговор 9, най-вероятно отговор е 10. Или да накарате модел 1 на изкуствения интелект да провери работата на модел 2, или просто да започнете нов разговор със същия модел, като този път задачата не е да ви отговори на въпроса, а да провери дали този отговор е верен. Така, друга техника е да мислите изкуствения интелект като ваш съветник, а не като онзи, който ще взима решенията. Поискайте няколко варианта за решение от изкуствения интелект и вие сте човека, който взимате крайното решение, кой вариант ще ползвате. Ако проверката на отговора, който ви е даден от изкуствения интелект, ще бъде отново с изкуствения интелект, защото вие примерно нямате капацитета да проверите отговора, да го направите в нов разговор на чисто, защото има следната особеност. Когато изкуственият интелект изрече някакво твърдение, примерно хората имат 4 пръста на ръката си, той оттам нататък ще защитава това твърдение, защото по някаква причина така е трениран. Практиката показва, че той се стреми да защитава вече изречените от него твърдения. И много трудно можете в същия разговор да го накарате той да бъде критичен към собствените си твърдения. Докато ако започнете нов разговор и вие му кажете твърдението хората имат по 4 пръста на ръката, вярно ли е това, той тогава неутрално го разглежда и е склонен критично да го обори това твърдение с съответните аргументи. Така, най-важното от вашата заявка към изкуствения интелект да го поставите и в началото, и в края на заявката с копи-пейст. Точно както и при хората, когато ето сега имаме една дълга лекция, това, което съм ви казал в самото начало, най-вероятно ще запомните и ще запомните най-вероятно това, което съм ви казал в самия край. По някаква странна причина, ума на изкуствения интелект функционира по същия начин и той се фокусира върху нещата, които са казани на първо място в началото, след това в края и най-малка тежест имат нещата, които са казани по средата на заявката, включително и контекста имам предвид. Когато контекста ви е по-дълъг, примерно някаква статия слагате, тогава вашата заявка е хубаво да я копирате и в началото преди статията и след статията. Така, прилагане на всичките тези техники. Частично използване на резултата. И това имам предвид, че не е задължително резултата да бъде супер, за да го ползвате. Може да бъде доста лош резултат, обаче да има 1-2 абзаца, които да вършат работа и достатъчно е тях да ги ползвате и ето изкуственият интелект ви е помогнал. Не очаквайте, че винаги всичко ще бъде перфектно, достатъчно е част от работата да ви свърши изкуственият интелект, пак е полза. Така, правете си предварително подготвени шаблони за нещата, които често ще ги задавате на изкуствения интелект като задания. Аз имам една папка с такива шаблони и в тези шаблони си струва да ми прегледате примерно пак презентацията и да приложите част от техниките, за които говоря. Докато в заявки, които са еднократни, там можете набързичко, което се сетите, както ви дойде, да си го напишете, да получите отговора и да забравите. Но за предварително подготвените шаблони си струва да се стараете максимално, защото ще ги ползвате многократно. Да. Ами, къстъм асистенти е следващата крачка, която в момента е нещо ново и моята практика показва, че в повечето случаи е достатъчно да имаме добър шаблон и вече ако той не ни върши работа, тогава може да минем към някакви асистенти, агенти и по-сложни неща. Шаблон означава, ако, пак ще дам такъв пример с закон. Ако много ви е важен закона за ДДС и постоянно имате въпроси по него, може да си направите един шаблон, в който хубаво с бектикчета, както говорихме, сте си оградили
закона за ДДС като цитат. Можете да използвате техниката ти си адвокат и съдия с 30 годишен опит. Вкарвате го в роля. Използвате техниката да кратко и ясно да му поставите въпроса и задачата и въпроса го слагате отгоре и отдолу. И цялото това нещо го оформяте, така че да го ползвате многократно за най-различни въпроси във времето. Днес, утре, след седмица, след месец и си го слагате в една папка в компютъра. Така, и преминавам нататъка. От изпълнител трябва да започнете да мислите себе си като менеджер. Менеджер все едно на екип от най-разнородни ваши колеги, които обаче току-що са завършили първи курс в университета. Тоест не са на вашето ниво или са много над вашето ниво, но в друга област. Примерно един току-що завършил първокурсник по биология ще знае много повече за рибите от мене и съответно за мен той ще бъде експерт. Но аз, примерно като програмист, ако въпросът ми е в тази област към изкуствения интелект, тогава за мен изкуственият интелект ми отговаря като един съвсем начинаещ програмист. И въпрос на гледна точка, но важното е да мислите себе си като менеджер, който управлява неограничено количество работници, които са изкуствени интелект и консултанти, които могат да му дават някакви съвети. И в някои неща спрямо собствените си способности, изкуственият интелект може да бъде по-добрия от вас, но в други вие да сте по-добрия от него. И в двата случая той може да ви бъде полезен, просто по различен начин. И точно това е менеджерския подход. Ето един менеджерски казус, как човек, който е по-добър от мен в дадена област, да се възползвам от него и как човек, който е на по-ниско ниво от мен в дадена област, да се възползвам от него. И ето други такива менеджерски казуси, как да делегирам работата, т.е. как работата да я формулирам и организирам по такъв начин, тя да е удобна за делегиране към друг човек или към изкуствения интелект. Как да изработя процес за съвместна работа между мен и изкуствения интелект, който да е ефективен. Освен това, един менеджер винаги мисли не само как процесът да бъде изпълнен, а как да бъде допълнително автоматизиран. Което ако вие сте изпълнителя на този процес, вие вероятно ще спрете до тук и няма да се замислите, че това нещо допълнително може да се автоматизира. Да речем, като напишете заявка към изкуствения интелект, в която да му кажете, ти си експерт-програмист, напиши ми програма, която да ми автоматизира процес. И ето вие имате под ръка един програмист, който да ви напише някаква по-базова програма, с която да си автоматизирате работата, за което никога не бихте се сетили, ако мислите себе си като изпълнител, който просто извършва работата. Така, и има едни задачи, които на мен често ми се случват, които и за мен самия не са ясни и как мога аз да бъда ясен към изкуствения интелект, когато задачата и за мен не е ясна дори. Мога да използвам изкуствения интелект, за да ми помогне в това да събере нужната информация. Изкуственият интелект може да я събере както от интернет, така и от базата си от знания, която директно ви дава. Така и може да му зададете достъп до някаква документация на проекта или някакви опътвания, които имате, които са правени за хора или за ваши колеги. И от тази документация изкуственият интелект да събере информация, която е адекватна за вашата задача. Примерно аз често си забравям кода, който съм написал, програмния код, преди примерно 3 месеца или преди 1 година. И като съм го забравил, просто казвам на изкуствения интелект да ми го резюмира какво прави този софтуер и на база на резюмето аз много по-ясно си формулирам задачата към изкуствения интелект. Както казах и по-рано, може да накарате изкуствения интелект да ви цитира от документацията или от проекта и да ползвате тези инструменти за търсене в интернет, Search за по-бързи търсения и Deep Research, където го чакате 10-20 минути обстойно да разгледа всички резултати. Друго, което може да направите, когато задачата не ви е ясна и на вас, да ползвате изкуствения интелект като събеседник за мозъчна атака или брейнсторминг. Както казах по-рано,
модела O4 Mini е най-подходящ за това, също и с гласов разговор. В момента в ChatGPT и в Gemini има гласови разговори с изкуствения интелект и може да обсъдите задачата преди да формулирате инструкциите си за нейното изпълнение. Също изкуственият интелект може да ви помогне, като ви направи систематично описание на цялата задача. Тук най-вече имам предвид да ви напише като списък, като таблица или под някаква друга форма, като доклад, всичките онези баналности, които вие нямате време да ги пишете дума по дума, но той ще ви ги изпише наведнъж и вече на тази по-систематична структурирана база вие ще можете да се фокусирате върху онези елементи, които са по-сложни, по-интересни или по-перспективни да ви решат проблема. Така, и минаваме към инструментите за използване на изкуствения интелект. Тук разликата между техниките за писане на заявки е, че инструментите, те не са заявки, а са някакъв софтуер, който ни помага, било то на нас като оператори на изкуствен интелект или на самия изкуствен интелект, да повишим качеството на резултата. И първия вид инструменти е за взаимодействие между нас и изкуствения интелект. За програмиране аз лично ползвам курсор интегрирана среда за програмиране и тя се счита в момента за най-добрата. За имейли и текстообработка има Canvas функционалност, която я има и в ChatGPT и в Gemini. Ще ви я покажа по време на практикума. Също е хубаво да свикнете да ползвате гласово писане, защото е по-бързо, отколкото писането на клавиатура и освен това натоварването на мозъка е по-малко, т.е. ще сте по-малко изморени след работа, ако говорите на изкуствения интелект, отколкото ако му пишете. И безплатен модел за всички езици, създаден от OpenAI, които са създали и ChatGPT. Това е Whisper и с неговия подвариант Whisper CPP. Също всеки един такъв модел идва в няколко разновидности. Колкото е по-малка разновидността, толкова по-бързо се транскрибира от аудио към текст, но с толкова повече грешки. И съответно, ако искате голяма точност, но сте склонни да изчакате няколко секунди, ползвайте най-големия модел Large V3. Аз по-скоро ползвам него. Да, всичките работят. Да, да. С относително малко грешки. Може да се направите такъв шаблон, който да ви е за поправка на грешки от гласово писане. Просто резултата го копирате, слагате го в шаблона и го пускате като заявка на изкуствения интелект да ви поправи грешките. Аз съм питам за инструмент, който да го в Teams среща, да го пусна, той да направи за мен в Teams среща, след това да ми направи булети, примерно. Да, абсолютно е възможно. Моя опит показва, че това е една задача, която може да се свърши до голяма степен с изкуствен интелект. Просто конкретно не знам кой е модела, но може да попитате там изкуствения интелект или Perplexity като търсачка да го ползвате, за да се намерите подходящия инструмент. Просто на мен лично не ми се е налагала такава задача и затова не съм го проучвал. Значи споменахме Teams Premium като възможност, която обаче не работи толкова добре на български, но технологиите се развиват и ако гледате това видео след няколко месеца след като е било заснето, вероятно вече ще има създаден такъв инструмент и за български. За всички езици предлагам Large V3, ако ви се чака няколко секунди докато се транскрибира. Значи всичко това, което е на екрана, поддържа около 100 езика. Арабски, френски, каквото се сетите. Много е мощна технологията. Така, препинателните знаци, това за български език е голям проблем.
Този проблем може да се разреши по два начина. Единият е с диктуване. Има такива инструменти, които позволяват вие да си нагласите, примерно като кажете думата запетая, то да замени думата запетая с истинска запетая. Има и модели на изкуствен интелект, които се стремят сами да ви слагат пунктуацията, главните букви, края на изреченията и така, спрямо интонацията ви. Моя опит показва, че работят примерно на 60-70% от случаите оцелват как трябва да бъде пунктуацията и после човек минава и поправя грешките. Аз ползвам и двата варианта за различни ситуации спрямо моя опит за моите задачи. Но за вас ситуациите може да са съвсем различни, затова всеки сам може да си го нагласи. Така, и по-конкретно какъв софтуер може да се използва. Аз, понеже не ползвам нито Windows, нито Mac, но съм чувал, че много хора са доволни от Whisperflow, което работи безплатно с определени лимити, но мисля, че за по-ограничена употреба върши безплатната версия достатъчно добра работа. Аз съм на Linux и ползвам инструмента SpeechNote, който ми сваля съответните модели на изкуствен интелект на лаптопа и понеже лаптопа ми е относително мощен, може бързичко да ми транскрибира това, което казвам. Иначе използвам тази среда за писане на програмен код курсор или VS Code, която е подобна. И на тях има разширение Whisper Assistant, което ми е много полезно, защото в самата програма, където и да натискам една клавишна комбинация, говоря нещо, натискам още веднъж клавишната комбинация и то ми го превръща в текст, който директно е поставен на съответното място. Т.е. ми спестява и копи-пейст операцията. Така, гласово писане без Whisper също е вариант, защото преди да стане модерен изкуствения интелект, Google Translate си функционираше години преди това и те имат такива модели достатъчно добри. Аз ползвам плагина за Google Chrome, VoiceIn, който никога не съм стигал лимитите. В него може да диктувате и препинателните знаци и качеството е относително добро. Този инструмент е уникален с това, че работи в Google Chrome. В браузъра, ако имате да попълвате някакви формуляри често, всяко едно поле, цъкате си го с мишката, казвате думичката, цъкате с мишката следващото поле, казвате няколко думички и така преминавате през формуляра без копи-пейст и без да докосвате клавиатурата. Така, и може, както казах по-рано, да ползвате изкуствения интелект за поправка на грешките от гласово писане, като си напишете шаблон за тази заявка. И другия инструмент е възможността за гласови разговори с изкуствения интелект. По време на практикума ще го демонстрираме. Може и всички заедно да си говорим с един изкуствен интелект, може и всеки по-отделно с няколко. Даже има интересни демота, при които на единия телефон пускат единия изкуствен интелект, на другия, задават някакво начало на разговора и двата си говорят и хората само слушат разговора. Така, и приложенията за телефон на ChatGPT и Gemini имат такова бутонче. Те са две бутончета. Едното е за транскрибиране от аудио към текст, а другото бутонче е за гласов разговор. Вие говорите гласово и на вас ви се отговаря гласово, като накрая целият разговор автоматично ви се транскрибира като текст, като разговор. И вече може и с Hey Google да си стартирате Gemini на Android и да ползвате модела на изкуствен интелект на Gemini, който е доста добър. Инструменти за... Да? Ами, не знам. Това, което съм чувал да се споменава по различни видеа в YouTube, е, че много срамно за производителите на такива асистенти, че изостават от напредъка в изкуствения интелект и още не е съвсем приложено. Може би тези, които са към Google, да са по-напред от останалите. За Apple, за Siri, знам, че е много назад. И може да попитате изкуствения интелект да ви обясни по-подробно за този въпрос. Така.
вече говорим за инструменти, които самия изкуствен интелект сам взима решението да ги ползва и си ги използва в процеса на мислене, докато ви отговаря на поставената задача. Една част от тези инструменти са вградени в самия модел, а именно възможностите на някои модели да работят с аудио, с видео и с картинки, като входни данни към модела, като контекст. Иновацията в тази област преди 2 месеца, мисля, че OpenAI я направиха. Вие му снимате нещо с телефона, снимката я подавате като част от контекста към заявката и задавате някакъв въпрос, примерно транскрибирай ми какво пише на този плакат, напиши ми го като текст. И първото, което ще направи модела на изкуствен интелект, ще използва инструмента за изрязване на картинки и ще ви изреже тук до грамата от картинката, понеже вие сте го снимали накриво. След това ще го завърти, така че текста да е в максимално четимата си форма. След това може и да го зумне, така че само горната част да се вижда. И едва след това ще използва възможностите си за четене и разпознаване на картинки, за да изпълни задачата, която сте му поставили, вече в една много по-добре направена картинка. Така, другият вид са такива инструменти, които са вградени в софтуера. Пак ще спомена курсор, защото аз ползвам основно него. В курсор има инструменти за индексиране на целия проект, т.е. предварително програмата прави едно резюме на целия проект, в който примерно има 200 файла и във всеки файл отделните му части също се резюмират и когато пуснете една заявка, изкуственият интелект може да вземе решение да провери къде в вашия проект има файлове, които са адекватни на тази заявка. И той си отваря това резюме, този индекс и по него си намира този файл ще ми свърши работа, този и този. И след това ползва друг инструмент, с който да отвори тези файлове и да ги прочете. И това е в процеса на мислене, докато чакате да ви отговори. И съответно има инструменти, с които може да редактира тези файлове. При ChatGPT и Gemini, така както ги познавате от браузъра или от приложенията за смартфон, при тях може да ползвате инструментите като Deep Research, Canvas и Code Interpreter означава, че вие карате изкуствения интелект да ви напише програма, той я написва и след като я напише, я изпълнява програмата, така че вие виждате крайния резултат, който може да е някаква интерактивна диаграма, може да бъде някаква таблица с данни или каквото там му зададете да върши самата програма. Тези неща ще ги разгледаме по време на практикума. Имаме така наречените MCP сървъри или разширения към инструментариума, който е включен или в самия модел на изкуствения интелект, или в софтуера, който ползвате като посредник между вас и изкуствения интелект. Тези MCP сървъри са някакви разширения, разработени от съвсем различни хора. Примерно аз мога да си направя такъв MCP сървър относително лесно, чрез който изкуственият интелект да има достъп до сайта и базата данни, която аз разработвам лично. И за какво най-често се ползват в момента MCP сървърите? За това, което примерно ви споменах, промени по файлове, да ви отваря папките, да ги разглежда, да ги изтрива файлове, да добавя нови файлове и така. За работа с база данни. Било то само четене и извличане информация от базата данни или може и записи, промени по базата данни. За достъп и опериране с браузър. Тоест, казвате на изкуствения интелект, намери ми някакъв стол, който е подходящ за ето този офис и му пращате снимка на офиса. И изкуственият интелект отваря браузъра, пуска си Google, прави търсене, разглежда резултатите, сравнява цени и така нататък. Това предстои да се случи, вече го има, правят се опити в тази посока, но е трудно, изкуственият интелект допуска много грешки и все още не е практично да се ползва за опериране с браузъра. Но съвсем скоро, може би до година-две, вече ще стане практично. Или за достъп до някакви онлайн услуги. Примерно статистиките на Националния статистически институт биха могли да се формулират като MCP сървър, така че изкуственият интелект да извлича данни директно оттам, с заявки до NSI. Така, и преминаваме към най-сложната част.
когато имате по-сложни задачи, вместо да правите една задача, вие се вживявате като менеджер и правите цяла серия, цяла стратегия от няколко заявки като последователност. И един такъв вариант е в началото да напишете набързо чернова на заявката с правописни грешки, по неясен начин, с повторения, на латиница, с абревиатури, с жаргони. Много лошо написана заявка. Обаче след това вие си имате един шаблон, който сте си направили предварително, точно за тази цел, да ви преформулира заявката по по-адекватен начин. Изкуственият интелект ви подобрява заявката и подобрената заявка в нов разговор му я пускате. Така, друга такава верига от заявки е първо да го накарате да ви планира подхода, който ще се използва за решаване на проблема. След това поправяте грешките, които е допуснал в плана. И след това го карате да изпълни първи етап, да изпълни втори етап и така. В отделни заявки. Можете също да симулирате пълния работен процес. Представете си, че вие сте в една корпорация, в която има много цели екипи и имаме една заявка, която само за събиране на информация, която да е адекватна за вашата задача. Втората заявка да генерира различни варианти на решения. Избирате си един от тези варианти и го карате да ви напише подробен план точно за този вариант. След това да изпълни първи етап, втори етап, трети етап от плана, да провери дали изпълнението отговаря на поставените предварително изисквания и да ви предложи някакви подобрения за финал на свършената работа. Аз лично толкова надълбоко не съм се гмуркал. Може би задачите, които имам към изкуствения интелект, не са чак толкова сложни, че да ми трябва цялата последователност, но да имате предвид хипотетично. За брейнсторминг на английски намерих един много хубав шаблон, който може да си го копипействате. Аз го преведах на български и ще го имате, когато в страницата на събитието ще има и тази презентация и пълния текст на лекцията, която ви говоря, така че ще можете да си го копирате оттам. Така и завършвам с възможността да накарате изкуствения интелект сам да си напише указанията за себе си и собствената си документация. Примерно, задавате му програмния код на проекта и му казвате той да ви напише пълна документация по този проект, вместо вие да я пишете. И на база на писаната документация или фрагменти от нея я подавате към изкуствения интелект, за да ви решава някакви проблеми на вас. И съответно можете да допълвате с и без помощта на изкуствения интелект тази документация. И вече сме на финал. Понеже тази лекция е напълно безплатна, имате възможността, ако считате, че сме ви били полезни, да оставите дарение по ваша преценка към двете организации, които направиха това събитие да стане възможно. Читалище Мечталище, които осигуряват материалната база, и Клуб Смисъл, които стъпваме на нашия опит да организираме събития и дискусии и да ги заснемаме. Иво Анев от Клуб Смисъл отговаря за заснемането. И благодаря ви много за присъствието. Сега ще преминем към самия практикум, като ще ви пусна в почивка, защото виждам, че сте изморени. Е нормално да сте изморени. Да. Това почти никога не се случва. Да. Дава линк, но линка е празен. Да. Тоест, слагаме го в промпта като отговор, като резултат и когато искам да е на бланка на документа на Word, това никога не се случва. Има ли някаква практика? Да. Значи,